Сега ще ви покажа как да си намерите села, Стронгхолдс, не го знам как е на български, храмове в джунглата и както и за вещици в боратата. Отиваме, първо ще ви покажа къде наспалва. Тук. Тук е налаги да махна записа. Няма да го махна, не е проблем. Така. И отваряме това. Даваме да, търсим името. Ето те. И отваряме level dat, не друго. И ни изписва къде сме. Ето вижте, тук ни пише Strongholds 3, Villages 12. А това е Witches. Хайде да отидем тук. И слагаме. Сложихме го и трябва да дадете Save. Така. Отваряме го. И ще ни запрати там. Не, че вътре трябва да копаете надолу. Ще го има в описанието линка, откъде да си го изтеглите. И това. Време ще падам. Бинго. Компютърът ми не е слаб, ама не знам защо лаги толкова много. Ето и почваме да копаем и ще стигнем до там. И може и да не стигнем, защото да съм объркал. Fail. Fail стана. Малък fail. Тук ще купим. Не знам, вече може да се прави. Това работи. Fail. The biggest fail. Не може така. Ето го. Ох, най-накрая. Ето това е. Трябва да сме близо до мястото, където се... къде... трябва да е. И това е. До скоро, абонирайте се и харесвайте, коментирайте. Чао!